Добра среща, приятели! Днес в фолклорна трапеза ще готвим каши. Според етнографите, различните видове каши са характерни за славянските народи. По тази причина те присъстват и в традиционната българска кухня. Една от най-употребяваните каши се прави от булгур, наричан още бунгур, бангур, а в Родопите и трахана. Приготвя се от едро счукана в кутел или смляна на хромел пшеница. Знаете, в миналото булгурът е замествал ориза. В Западна България е позната кашата скроп. Днес в фолклорна трапеза ще имате възможност да видите рецепти на каши от различни краища на България. Каша от лопуш с яйца от село Драгижево. Люта каша от село Лясково. Чушкова каша и сватбарска каша от село Ново Железаре. Маджунена каша от село Писарево. Естествено, както всеки път, така и днес ще ви зарадваме и с много музикални изпълнения. Вижте първото от тях. Фолклорна трапеза са различните видове каши, характерни за старата българска кухня. Първата рецепта, която днес ще ви предложим да видите, е от лясковското село Драгижево. Ястието се нарича каша от лопуш с яйца. Нека да видим как точно се приготвя. Нека да се представите и след това да кажете какво ястие ще приготвите. Ами казвам се Златка Йоргова.
Заместник-председател съм на читалището, на читалище развитие 1984 година. Снаха съм на Дръгжево и от дълги години живея тук. Аз ще представя и на едно традиционно пролетно ястие, което е характерно за трапезата на всеки дръгжевски дом. Това е съвсем скромна каша от лопуш и яйца. Продуктите за моята каша са основно лопуш, който съм попарила, лук зелен и чесън в по-голямо количество, микс от зеленчукови подправки, магданоз, копър, юзум, дивисил. Всичко е домашно приготвено от домашната градинка, брашно и олио. Това са продуктите, които се използват и съответно чер пипер. То на времето, когато я правихме тази каша, много-много отдавна, тя е много стара рецептата, чер пипер дори не се употребяваше, но сега се слага и чер пипер. От кога я знаете тази рецепта? Тази каша я знам от моята баба, която е родена в 1864 година. И аз също не съм много млада. И от моите родители, от бабата, продължаваме да се готви. Така, и яйца използвате също? И след като всички зеленчуци се обработят до състояние на готовност, ги подправяме с 3-4 яйца за около 6 порции каша. Добре, нека да проследим процеса по приготвянето на тази каша. С какво се започва? Да, започваме с... Тигане ми също от едно време. За моята каша, предназначена за 6 порции, слагам 7 лъжици олио. След това запържвам 2 глави зрял лук. Въпреки че има зелен, запържвам зрял, защото придава много специфичен и добър вкус на ястието, на почти на всички, специално за моята каша. Като че ли традиция е тук в Дръгжево, когато готвите да използвате и стар и пресен лук? Да, обязателно слагаме стар лук, защото придава по-добър вкус на ястието. Просто такава не е традицията. Сложила съм зрелия лук и трябва малко да се позапържи, но аз слагам и малко водичка, да не загори. И сега ще го сложа на печката. Като се позапържи до умекване, ще сложа и зеления лук. Към него съм прибавила и 2 стърка чесън за по-добър вкус. А зеления лук колко? Зеления лук е една китка голяма. Една китка голяма и 2 стърка. Казахте, че тигана е много стар. Каква е неговата история? На кого е този тиган? Този тиган е още от... моите дядо и баба. Наследство? И се предава от поколение на поколение. Само го подновяваме с калейдисване и продължаваме да готвим с него, защото всички ястия, които съм от моя дългогодишен опит и години знам, че всички ястия, които се приготвят в бакарен тиган, са много по-вкусни, отколкото в обикновените чорни. Да. Сега вече мога да сложа и зеления лук, и чесъна. Не им трябва много да се запърне? Да. Малко да умекне? Да. Малко да поумекне зеления лук. И ще прибавя малко да се позапържи и лопуша. Тази манджа във военните години
ви не сте ги преживяли, беше като деликатес. То тогава беше такова голямо няма. Ние след цяла зима, след като смеяли зели, картофи, боб ежедневно, и пролетта бабите ни като направяха в един голям тиган с такава и с много яйца, поне яйцата ги имаше вкъщи, като ни направяха, го смятахме за деликатес. И до ден днешен аз и моите дъщери приготвяме тюи ядени и накрая го поукрасявахме да, дори за гости. Наближава да сложите лопуша, да кажете няколко думи за него. Да. Лопуша, понеже расте в диво състояние, зато и тук в Драгишево се казва буря на яденето, защото минава към плевелите, към бурените. И е сравнително чист, няма натрий в него, както в спанака. Обаче, въпреки че ги знаем и тези неща, натрия е много бързо разтворим във вода и зато и накисваме малко листата от лопуша във водата, да се измие и накисваме да излезе натрия, защото не натрия вреди на организма, а натрия, когато влезе в организма, се свързва с кислорода и става на нитрати. Те са отровните в организма. И зато и не го оставяме малко във водата, те са много бързо разтворими, малко да се очистят от натрия и след това ги попарваме, които също отнемат от натрия и чак тогава го слагаме. И в тази каша ли подправките се слагат най-накрая? Подправките и тях се сложат сега леко да се позапържат. Дават по-добър вкус на яденето, когато са запържени. А малко от тях, когато е само магданоз, може да оставим отгоре като гарнитурка. Така просто да личи, да придобие по-хубав вид, по-добър вид. Иначе за вкус е по-добре да се запържат подправките. На лопуша му стигат толкова с изпържване, ще сложа вече подправките. Той е вече сбор от... Казах вече магданоз, юзум, копър... Като бюджет. Количество на околи или така по няколко стръкчета от всичко? Трябва много пестеливо да се работи с гибисила и юзума, защото те са специфични за други манджи, други яденета. Но в случая съм сложила две клонки юзум, една клонка гибисил, една кетка магданоз и малко копър. И то пресъл. Сложила съм всички подправки. Сега ще сложа три пълни лъжици с брашно. И зато им оказваме каша от брашно. Консервирате ли по някакъв начин тук куприва, лопут? Той щях да ви кажа, че всички тези съставки, които съм ви сложила, може човек да си ги приготви и аз лично ги приготвям. Лопуша попарен, зеления лук накълцан, всички подправки зелени, които съм сложила, всичкото в кисийка, сложено в фризера. Аз се подготвям около 10-15 кисийки и когато ми се наложи, по най-бързия начин, за 15 минути ми е готово яденето. Ястието и всички са доволни. Да. Сега вече трябва да сложа и водичката. Трябва да се сложи горещата водичка. Само че те си малко, трябва още малко да сложа. Водата трябва, след като се сложи, да се получи една много рядка кашечка, малко по-гъста от бузата, за да може да се остави място за сгъстяване от яйцата. И зато и трябва да бъде. Да, и случица сега ще му сложа. Лисният
зеленчук не носи много сол, но специално е тъс, това ядене, понеже е с яйца, носи така повечко с ручица. Може ли да се добавя нещо към тази каша? Сирене, колбас някакъв? Не. Тя е много специфична и характерно и за нея подправянето с яйцата, които и придават един много приятен вкус. По-добре да не се импровизира. Да, по-добре натурално да се остане. Сега, ако искате, аз както правя вкъщи, като искам да посрещна гости и да го представя като предястие, чукваме така целия яйчица. На всеки гостенин, просто като канапенце отдолу от кашата и отгоре едно яйчице. На яйчицето си го цвървам с маргарин или масълче и с червен пипер и така малко го украсявам. И то и нещо като гри до готовност, с опитване, като стане лопуша готов. Вече трябва да съм готова с яйцата. Колкото повече яйца се сложат, толкова по-добре става. То зависи колко човека ще ядат, нали? Колко ако са повече, повече ще се сложи. Разбити са яйцата, да. Сега ги добавят отново на огъня. Яйцата с постоянно бъркане добавям към горещата смес. За да се разпределят по цялата смес. Да, да се разпредели по цялата смес. И продължавам още поне 5 минутки, докато яйцата се обработят термично, да бъркам. Изглежда наистина добре. Уверявам зрителите, че и мирише хубаво. Да. Ами, то става много ароматично и нали ви казвам, то сега има толкова с много специалитети и по магазини, и вкъщи човек да се приготви. Но тогава, когато сме го приготвили, нали ви казах, в най-тежките години през Втората световна война, минаваше за един голям деликатес. Пък за мен и сега е деликатес. Смятам, че е готово и може да се сервира направо от тигана, може да се сложи в една по-представителна съдинка и аз ще го прехвърля в едно пръстено довече, за да го сервирам на масата по-представително. Готово е. Красиво аранжирахте кашата, наистина има много хубав вид. Все още не сме я опитали, но аз мисля, че тя ще бъде много вкусна. Благодаря ви за това, което показахте, за труда, който положихте и съветите, които дадохте. Благодаря и аз. Благодаря ви. Каша от лопуш и яйца. Необходими продукти. 400 грама лопуш. 2 глави зрял лук. 5-6 стръка зелен лук. 2 стръка пресен чесън. 4 яйца. 3 супени лъжици брашно, 4-5 супени лъжици олио.
Първата каша вече е готова. Видяхте как Драгижево готвят каша от лопо с яйца. Сега от Северна България отиваме чак в Родопите. Причината. Там ще ни покажат как се прави така наречената люта каша, характерна само за този край на България. Конкретното място е Девинското село Лясково. Нека да ви помоля първо да се представите, а след това и какво ще приготвим. Казвам се Славка Росенова от село Лясково и жавериме каша. Какво представлява тази каша? Кашата представлява приготвено от брашно, чушки, много продукти са приготвя, стои 2-3 дни, после се изтрива с брашно, изсушава се и почва да се иде. Трябва да отбележа, че това е много любопитно, което ни разказвате. Кога да отдавна сме не запомнили още от нашите майки, на какво отдавна се готвя това нещо. Всички в селото, всички имат люта каша. Кога се приготвя? В кой сезон? Ами есента и може и през лято, когато има слънце, по-лесно да изсъхне. В една къща, в едно семейство, колко се приготвя? Той някакви приготвят по 5-6 тави. Те в тави приготвят, тогава сушат. Колко семейството голямо, аз пеем, например, може една тавичка да сприготвя, повече не мога да ям. Да. И бързо се готви. Бързо, водата. Какво имаме в тази тенджерка? В тенджерка има сол и масло и вода и почваме да забъркваме. И това е всичко. И това е всичко. Добре, нека да видим. Готова за консумация. Не е необходимо да какри, да ври? Не малко знам да заври, тая готово. Това тестото пържено, правено и не трябва толкова да ври. А защо я наричате люта? Защото люта като накуси сега, же видиш, че е люта. Има и домати вътре и всичко.
чрез рецептите в фолклорна трапеза пребивавахме в Северна България, след това в Родопите. Сега дестинацията е Хисаря и, за да бъда още по-точна, село Ново Железаре. Там ще видим как правят чушкова каша и прочутата в района сватбарска каша. Останете с фолклорна трапеза. Имаме пълната подготовка да започне работата по приготвянето на следващата рецепта, която днес ще излучим в рамките на фолклорна трапеза. Но нека първо да се представят моите събеседнички. Как се казваш ти? Криси. Криси, на колко годинки си? На 7. Днес ще помагаш ли в готвянето? Ми да. А обичаш ли да готвиш? Ми да. Какво можеш да правиш? Да си мажа филия. И това е нещо чудесно. Нека и вие да се представите. Аз казвам Димитрия Цветкова-Дешева. Участвам в фолклорната група на Ново Железаре. От Ново Железаре съм, родом. Госпожо Дешева, каква ще бъде рецептата, която ще покажете? Ами рецептата е чушкова каша. Това е специалитет на Железарски. Готви се обикновено през лятото. Тя е постна манджа, лека, и сме я правили, когато нижим тютюн. От баба ми се ме научила тая рецепта. Значи, преди да донесем тютюна на бран, който трябва да го нанижим, баба ми е приготвила чушковата каша, готова за обяда. Приготвя се по съвсем лесен и елементарен начин, но иначе е много вкусна. Значи за нея са необходими кромит лук, чушки и домати и малко гьозан накрая за подправка. Какво се започва? Започва се с лука. Лука се задушава. Малко олио. В олио и малко водичка се слага, да е задушен, да не е пържено. Даже малко полчица му се слага, за да умекне по-бързо. Ще го задушим сега с капака, да се задушава. През това време съм нарязала чушките, ще нарежа сега и доматите. Чушките на ситно? Да, да. Сурови? Сурови, да. Ще нарежа и доматите сега. Плодородна ли е земята на Ново Железаре? Плодородна е, и по-рано, предимно, тук се отглеждаха зеленчуци. Чушките и те трябва да се задушат хубаво. Започна да ухае вече на хубаво. Нали, да. Чушките трябва хубаво се задушат да омекнат, после и доматките слагаме. И след като омекнат и доматите, слагаме брашънце, две лъжици брашно, и те хубаво се кавардисват, червен пипер, водичка, и да поври 5-10 минути е готова кашечката. Криси, ти къде учиш? В училище Княз Александър I. Харесва ли ти да ходиш на училище? Да. Там учите ли песни? И да. Но не точно такива. Да. В коя групичка пееш, подсказва баба? В коя група пееш? В група Майниче. Там какви песни изпълняват? Ми, детски. По принцип, това ядене се готви на по-слаб огън. Нали, тук газовия котлон е много силен. Огънът трябва да е по-слаб, бавно да се готви яденето, тогава става по-вкусно, умеква си. Готово ли е ястието за поставянето на доматите? Да, да. Чушките са омекнали, сега трябва да сложим доматите. Доматите и те трябва да се запържат и да омекнат. И оставяме и те да се запържват и да омекват. Слагаме пак капака, да се задушава яденето. Те си пускат и малко водичка доматите. И така, докато омекнат и ти, след което ще сложим брашно и червен пипер. Откъде тази любов към народната песен? Ами моята баба много хубаво е пяла и тя. И даже ми е разказвала един случай, когато е била на някаква сватба. И като е викнала, тя е запяла, всички сватбари са се изредили да й дават пари. Да, защото много хубаво е пяла. И оттам съм я наследила.
Това означава ли, че през поколение във вашия род? Ами да, точно така, през поколение. И баба ми, когато аз бях на нейната възраст, тя вече си беше загубила гласа, но народните песни ми ги казваше като приказки. А мелодите съм ги научила от други жени от селото. Но имам и, това е интересно, че нашето село е маничко, а имам и много автентични песни. И за всеки, за всяко действие, което се е правило, нали, било на полето, било в селото, си има определена песен. За сватбите ни песни, за съдени на тютюни дни, за бране на тютюн, други и така. Много песни, много. Просто хората ни прекъснато са пяли. Те са работили и са пяли. И това е правило по-лег труда им. Нека да видим докъде стигна ястието. Още искат тия доматки да омекнат. Още малко искат. Хубаво, трябва всичко да омекне хубаво, тогава става хубава кашечката. Имам още един спомен от детството. Баба ми като направише такава каша и аз като нея се прибирам от улицата. Значи една филия хляб ми отрязва, топвам я в манджата, излизам пак на улицата. И това ядене ми се е струвало много вкусно и много сладко. Вероятно и домата вече е готов. Домата е готов, да, омекнал е. Домата е омекнал. О, идеален е. Продължаваме по технологията. Да, ще сложим брашно, две лъжици брашно. Малко лекичко да се забържи, то не иска чак толкова много забържване. Сега малко червен пипер. Накрая. Слагам и водичка сега. Така, трябва да се бърка постоянно, за да се получи хубава консистенция, да не стане брашното на бучки. Се бърка постоянно. После клоква за 1-2 минути. Накрая слагам гьозна и готова манджата. Солчица също да не забравим да сложим и сол. Да, достатъчно. Готово. Криси, ти ще сложиш ли гьоза на бабче? Да. Айде. А, така, браво. Браво, браво, браво. Това е всичко? Трябва да клопни, да. Малко, поне 5 минутки трябва да поври така. Да, това е. После ще опита ти. Благодаря ви много за това участие в фолклорна трапеза. Беше ми изключително приятно да се запозная с вас. Благодаря ти, Криси, и на тебе специално. Жива и здрава да бъдеш и продължавай да пееш, учи песните на баба. Да втепни надеждата. Чушкова каша, необходими продукти: 5-6 чушки, 3 глави кромит лук, 3-4 червени домата, 3-4 стръка джоджан, половин чаша олио, сол на вкус, 1/2 супена лъжица червен пипер, 2 супени лъжици брашно. Грачком пей, мамо, грачком пей.
мамо, от банята. В колата, мамо, в колата. При момата, мамо, при момата. Нека да се представите вие. Мария Ангелова съм аз. Какво ще представите? Ние ще представим сватбарска каша. Тя се приготвя само за сватба, в деня на започване на сватбата, като начало. В петъка се чука каша у момкови, у момчето. В събота се вари кашата у момчето и започва сватбата в събота. Събират се дечица от улиците, тичат покрай бабите кашарки, които варят кашата, подлагаме шепичките, сипват ни в шепата и си я ближиме. После се нареждаме пак, ама бабите не дават попович. Трябва да има и за сватбарите. Започва бръсненето на годиника, събират се сватбарите у момчето и се разсипва каша, сядат и с ракийка си хапват кашица като начало на сватбата. Изключително интересно звучи. Да, интересно, да. И е само за сватбата. Можем да се приготвим и ние като ядени, обаче е основно за сватбата, така при започване. Да. При много започване. Малко продукти включва. Малко са продуктите. Продуктите са само жито, и се вари житото във водичка. Една част е житото, 4 части са водата и солчица. След като се свари кашата, се направи запръшка с олио, с малко брашанце и се забърква в кашата. Слага се и захар да се подслади. Това е цялата процедура. Основното тук е, че след като се свари кашата, трябва да се завие хубаво, да се задуши. Вари се в голям казан. За сватбата, за доста хора, за стотина и повече, така са били сватбите по селото някога. Задушава се кашата поне час-два, хубаво задушена, и след това се разсипва в купички. Днес повода да направите тази каша не е сватба, а гостуването на нашия екип тук, затова всичко ще бъде в по-малки количества. Да. С какво ще започнем? Ще започнем с запалване на котлончето и слагане на житото. Житото сме го измили. Една част е житото, 4 части ще сипим водичка. Разтваряването на житото има ли някакви правила? Абсолютно никакви правила. Но, житото се вари на по-слаб. Студена вода и на по-слаб огън. Това е всичко. На огнището. Сега няма да правим огнище, защото в по-малки количества. Ще го сложим на котлона да се свари. Котлона вече е запален и тенджерата е поставена отгоре. В този момент казахте, че трябва да добавите солта. Трябва да сложи малко солчица, по-бързо ще заври водата и за овкусяване на кашечката. Сега ще разбъркаме. Да отиди. Много време ли изисква житото? Не, само докато поври 10 минутки, може би след завиране на житото и кашата е готова. Това е. Както се вижда, житото е готово. Да, кашата вече е готова. Сега ще приготвим само запръшката. Ще я завием хубаво след това. И е готова за... С такава гъстота ли трябва да е? Трябва да я оеми на водицата от всякъде. Изобщо, ето сега ще сложим захар, да я подсладим. Преди да направим запръшката, слагаме и захарчицата. И ето, кашата е готова. Ето, точно в това състояние. След като я завием, тя ще се оеме още мъничко. Ще се остане само на кашечката. Ще сложим тигана. Сега ще сложим олиото. Така. Ще запържим и една лъжичка брашно. Според кашата, тя е в малко количество. Ще трябва и малко брашно. Една лъжичка. Да придобие златист цвят. Ще го прибавим към кашата. Нашата каша е към своя край. Почти вече е готова. Ето. Брашанцето се придоби златист цвят. И така горещо се изсипва. И така горещо се изсипва в кашата. Ето, така.
готови сме, кашата вече дори е сервирана. Само да ми кажете как едно време сте правили сватбите тук. Започнахте в началото с този разказ. Как сте канили гостите за сватба? Някога сватбите се правиха с палатка пред двора, пред къщата на момчето, защото там се правише голямата сватба. Поканваха се хората по селската уредба. Имаше радиоуредба. Тя и сега се продължава да съществува. Някога се обаждат, съобщават. Който обича да заповяда. Сватба, жени са, името на момчето, на момичето. Сватбата започва в събота вечер, в неделя вечерта. В събота са най-близките на момчето. Неделя вечерта от 5, от 6, според времето, според сезона. Музика се хващаше задължително по двама, по трима там музиканти. Не чак такива известника. Сега обаче винаги имаше. На сватбите си имаше музика и продължаваше до зори сватбите. Освен кашата, с какво друго освен са ги дощавали? Освен кашите, се вареше фасул с месо предимно. По-късно започна вече да се прави задушено с дроб сърма. Благодаря ви за този увлекателен разказ и за тази рецепта, която показахте на нашите зрители. Надявам се, че мнозина от тях ще опитат да приготвят в домашни условия тази сватбарска каша. Сватбарска каша. Необходими продукти. Една чайна чаша грухана бяла пшеница. 4 чайни чаши вода. Една чайна лъжица сол. Една чайна чаша захар. 3-4 супени лъжици олио, 1 супена лъжица брашно. Фолклорът – нежна магия, но и огнена страст. Най-неподправеното изкуство, родено от човешкия гений. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 12-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 26 юни 2016 година в Приморско и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди изпълнители от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се състави. Заповядайте! Нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор. Днес в фолклорна трапеза излъчваме серия различни видове каши, приготвени в различни краища на родината ни. Следва да ви покажем как се прави маджунена каша в село Писарево. Селото се намира в рамките на община Горна Оряховица. Какво ще да приготвите? Това е една стара рецепта, която ние сме запомнили пак от нашите баби и майки. На времето хората не са разполагали с толкова, нали, захарни изделия. И са си правили маджун. Маджуна, много млади хора не знаят вече какво представлява, но той се е приготвял от захарна тръстика, обикновено най-много от нея, или захарно цвекло,
и може да се приготви от плодове, но много по-малко се е приготвял. Типичното е за маджуна от захарната. И какъв маджун ще ползвате сега? Аз съм ползвам в момента от плодове, защото вече по нашия край няма да се сеят така захарни метли, а и няма къде да се обработват. Кои са другите продукти? Другите продукти, които се използват, е брашно. Но за по-пръхкава, викаше баба, на времето да стане кашата, се използва царевично брашно и бяло брашно. И другото, което се използва, е олио и орехи, за накрая, който обича, разбира се, се сложи повече, който обича, по-малко ще се сложи. В зависимост от това, кой как харесва. И това е един десерт, който са правили за празници, а и за всекидневието. Хората просто са умели. Сега правите ли се го често? Да, моите деца обичат да правят от тази каша, а пък съм правила и на булките тук съм я правила и всички я харесват. Първо, трябва да се налее олиото в тавата и да се запържи брашното. Запържва се до порозовяване на брашното. И след това вече се слага мажуна, като стане така да почне да се отделя от съда, се слага и мажуна, изпържва се хубаво, изпича се хубаво, трябва да се отдели така лекичко от стените на съда и се изважда. И най-накрая се слагат орехите. Добре, нека да видим всичко. В бакърените тигани става най-хубавото ядени и най-хубаво се пържи. Колко олио сложихте? Около 200-300 грама. Толкова е необходимо. Сега трябва малко да се задвинем олиото. Така. И ще почнем да изсипваме брашното. Брашанцето се сипва така, полекичка, полекичка. И се обърка. Да може да се запържи. Това беше царевичното брашно. Сега ще сипим и бялото брашенце. На времето хората, като са нямали много бяло брашно, са използвали и царевичното. А пък да ви кажа, става и вкусничко. Сега трябва да го поизпържим хубавичко. Да се поизпече брашното в олиото. Трябва да изсиля огъна. Не се прави на бавен огън, защото трябва да се изпече брашното хубаво. На бавен огън брашно не може да се изпече много хубаво. Тук може би трябва да се внимава да не загори? Да. То не може да загори сега. В олиото то се запържва. Няма да загори, пък и тия тави обикновено не загарят много. Не загарят. И затова почна да се сгъстява. Да, почна да се сгъстява. Кога я знаете тая каша? Това е рецепта. Тази каша моята баба я правиш. После започна да я прави моята майка. А пък сега и аз я правя, виж. Защото и аз съм баба. И дойде ред и аз да я правя. На времето хората са умели да правят много неща, нали? Живота просто ги е научил. Те са използвали едни обикновени рецепти, просто сега имаме възможност, а те тогава са нямали възможност и са използвали просто това, което имат. Да, което са произвели в къщи, което имат. А какви са били основните занимания на хората от Писарево по-старо време? Основните занимания в Писарево са били земеделието и животновътството, зеленчукопроизводството. Те са гледали и добитък. Във всяка къща си имало де коне, де волови. Във всяка къща е имало и са обработвали земята. И са сеяли и пшеница, и ечемици, царевици. Просто всичко. Плодородна ли е земята тук? Да. Тук е плодородна земята, особено надолу тук в селото, което и много край реката, дето са, нали, по-влажни почвите. И самата влага е помагала на растенията. И много зеленчуци са произвеждали тук. И доскоро се произвеждаха. Дори и у нашата къща, ако щеш и в тяхна, във всички къщи се правеха. И сега се произвеждаме в по-малки количества. Пак тогава са били в повече. Всичко се произвеждали хората. Като почнеш
и от зеленчуците, и от царевиците, и да стигнеш и до захарните метли, и всичко, и си имал къде да се обработват и тия захарни метли. Имал си специални такива, как му викаха, мажунджиници. Да. Там са имали преси, изцеждали са сока, се използва от самата метла, се използва сок за направата на маджун. Имало е много неща. Там казани имало с големи тъви и там са ги правили, са изварявал, защото за да се направи мажуна му трябва много време да ври. Нали, този сок, който се получи, той се изварява продължително време, за да се сгъсти, да. И тъй, че хората са били работливи и всичко са се произвели. И сега сте работливи. И сега, ама няма, нали, такива производства, както е имало по-рано. Сега няма и толкова добитъци. И всеки пак гледам и си де овце, де крави, де теленца, де прасенца, кокошки. Всичко си имаме. И яйца си имаме. Всичко си имаме в село. Да. Сега какво следва? Като се труди човек, всичко има. Сега следващото е да наливаме водичката. Ще налием водичката. Полека-полека и ще бъркаме да стане кашичката. Ей, така лекичко се разбърква. Водата топла или студена? Не, студена. Студена защо? Да, студена вода, защото по-хубаво се разбива. По-хубаво се разбива с студената вода. И постепенно се разбива брашното и ще се получи гъстотата, до която трябва да стане. Като количество доста излиза. Да. Може ли да го оприличим на качамака? Може да го оприличиш на качамака, да. Може да се оприличи на качамак, но по принцип това не се сипва като качамака, да. А се сипва в чиния. Да. Такава каша може ли освен с маджун и с нещо друго да се приготви? С да, сирене, можеш да я направиш само с бело брашно. Да. Нали, да не е с царевично. С бялото брашно като и само можеш да я направиш сега, както имаме и захар. Може да се направи с захар, може да се направи с мляко, може и с сирене да и се сложи. И въпрос на желание, кой както обича. Кашечката почва да се отделя от съда, от стените на съда, ето. Сгъстява се и започва да се отделя. Това е момента, когато започва да се слага маджун. Да. Ще сложим мажуна. Слага се пак така полека-полека и се бърка. Бърка ми го така лекичко-лекичко, докато се поеми всичкото. Като се поеми всичкия мажун, накрая трябва пак така да се отдели от съда и да почне да прави пуф-пуф. И тя става постепенно, ще стане гладка. Моята майка, например, правеше така с мажун и пак с месирено брашно, правеха и месиренчета, викаха. Да. Това е един вид като кексовите сега нашите. Но по същия начин замесва, то не се замесваше, ми се разбъркваха мажуна, брашното, ма се слагаше за набухвател и хлябна сол. И се изпича и става като кексче. Беше много вкусно. Сега в днешно време как се приготвяте маджуна? Ами, ела сега... Казахте от плодове. Сега от плодове можеш, обикновено става хубаво от круши. Така. От круши, ако има. Плода трябва да се заварят. Изчиства се, нали, от семките, от опашките плодовете се изчистват и се сварява. Сварява се и това сока, който се получи, после се сгъстява. До желаната гъстота. Докато се получи, трябва да се прецеди самия сок. Като ври, прецежда се, взема се само сока и той се взгъстява вече. В такива по-големи тави, защото се вари доста време. И ни тук на огъня, на огнищата, слагам и си го сгъстявам. И тъй се прави. По този начин. Колко време е необходимо, за да си приготви това? Около половин час, не? Като сложиш да се запържи, да може и да ври, около половин час време отнема. Сега
Сега, до какъв етап сме стигнали? До последния почти. Сега малко още да се позгъсти. Така, сега последния му етап да сложим орехите. Ситно смлени? Не са смлени. Орехите трябва да са счукани. Пък по желание може и да се сменят. Въпрос на желание. Кой както ги харесва. Ама аз ги чукаме така, че после като едиш да ги поусетиш. Така. Ще ги разбъркаме, да се поемат и те. И накрая, като клокне още малко, ще извадим, ще оставим да позастини. И тогава се сипва вече в чиния. Може да си я направиш, да си я украсиш. Въпрос на желание. Кой както иска. Ето, почна да се отделя. И това е направата на мъжулената каша. Очаквам да пожелаете нещо на жените, с които сте тук ежедневно в Писарево. Ами на всички желая много здраве и щастие. И да са живи и здрави, и още дълги години с тях да работим, да пеем. И много хубаво се разбираме. Ние сме един много добър колектив тук в нашето село. И пожелавам всичко хубаво на всички. Аз също се присъединявам към тези пожелания. Живи и здрави бъдете. На вас ви благодаря за това, което показахте пред камерата на Фолклорна трапеза. Благодаря ви много. Маджунена каша. Необходими продукти. 250 грама пшенично брашно. 250 грама царевично брашно. 300-400 грама маджун. 230 мл. Олио. 1 чайна чаша счукани орехи. 500-600 мл. Вода.